Лятото дойде и може би се чудите на кого да поверите детето си, докато сте на работа. Ако не е при баба и дядо, добър вариант са летните занимални. Репортерът ни Габриела Андреева и оператора Мария Балканска провериха цените и услугите, които предлагат столичните детски занимални. Летните занимални са забавление за децата и облегчение за техните родители. В някои от тях се набляга повече на играта и свободното време, а в други на учебния процес. Децата трябва преди всичко да усетят лятото. Имаме подготвени занимания, но всичко става в процеса на играта. Децата почти не усещат, че се обучават. Имаме обучение по чужди езици, английски, руски, немски, френски, по желание на родителите и на децата. Задължително преговаряме това, което е учено през учебната година. Това ни е една много важна задача. Също така, както казах, беседваме по различни теми, рисуваме, ходим на плуване. Цените в различните летни занимални варират между 40-60 лева на седмица и 140-220 за месец, като това не включва храната. Предлагат се и почасови или дневни занимания, които са около 10-15 лева за дете. Посещението на културни и развлекателни дейности също се заплаща допълнително. Обичаш ли да ходиш на занимални? Харесва ми. Защо? Приятно е и се запознаваш с нови приятели. Какво обичаш да правиш в занималнията? Да пиша и да рисувам. Кое ти е най-любимото? Футбол. Може да играем на двора, може да четем, може всичко да правим. Кое ти е най-забавното? Да смятам. Ако се сформират групи, в някои занимални се предлагат курсове по приложно или актьорско майсторство, които въвеждат децата в театъра и кукловодството. Учат ги на работа с кукли и техники на говора. Заниманията се заплащат допълнително в цени от 3 до 5 лева.